Като нелека определи кмета на община Стара Загора Живко Тодоров в 2014 година. Най-вече от политическа гледна точка, пък и от икономическа, което е свързано, защото се смениха три правителства и това създаде много проблеми, защото администрацията се сменя, нали, с всяко едно правителство. Имаше така едно недоверие в хората, нали, липса на мотивация по министерствата, особено като изпратим някоя преписка, почва 2-3 месеца, 4, няма кой да потърсиш да свърши работа. Той разясни на предшествениците си проектите, които предстоят пред общината. Рехабилитацията на тролейбусния транспорт, пребазирането на дом литератур на Стара Загора, превръщането на бивша детска градина в квартал Зора в административен център, довършването на новия парк и изработването на проект за подмяна на ВИК мрежата в квартал Самара 3. Пари се освояват. Освояват, а не довършват. Едно се започне, направим бордюра, градим, да е толкова трудно, че няма пари да запълни пръста, калотийца и централната част. Може би, нали, трябва да има по-голям контрол по освояване на средства. Сред съветите, които получи кмета Живко Тодоров, е да се използват средствата за иновации от новия програмен период за усвояване на европейските фондове, така че да бъдат подпомогнати малките и средни фирми в общината. Според Купен Купанов, кмет на Стара Загора, от 1986 до 1988 година, града се нуждае от дългосрочен проект за обновяване на канализацията. Има едно сверяване на часовниците през различните мандати, но има и полза за този, който управлява в момента. Стара Загора е силен икономически и културен център, допълни професор Цанко Яблански и оцени положително усилията в развитието на спорта в общината.